Здравейте! Днес ще се намирам в барлогата на Айс, както се нарича. Ако ви харесат клипа, дайте един палец нагоре и лайк. И се абонирайте за моят канал и звънчето и коментари, разбира се. Това е вече... Това е складът. А това са моите приятелки, които снимат те също клип. Това е страшна барлога, която, която може всичко да стане вътре в нея. Тихо, да. Айде, влизаме. Хайде да започваме. Влизаме. Спокойно. Ето, това са едни стаи. Това са стаичките. Да. Хайде да тръгваме. Аз тръгваме. Но яко не е лошо. Това е моята приятелка, която захвана една дъска. Хайде да влизаме! Няма да чакам! Да, хайде да влизаме наистина. Няма нищо страшно. А това са моите братовчетки. Да. Миличката е братовчетка. Тя е моя братовчетка. А това съм аз. Да. И Джинни е моя братовчетка. Да, и на мене. Абе, братовчетки, от до! Да. Направо! Братовчетки има без нея. Без Райка. Без Бори, без Райка. Не съм брат. Сега да запазим тишина. Сега да запазим тишина. А вижте тия глупости, които са ги писали наркоманите. Абе, ужас. Айде да тръгваме, стига сме показвали разни неща. Да тръгваме, защото започва страшната категория. Не, наистина да сме смели, да сме... Да, умни. Да сме умни и смели, да. Това е моята, която е захванала дъската. Ще убива някой. Да. Ето така изглежда тук. Чука ли? Довиждане, приятели! Довиждане и един лайк и се абонирайте за канала ни. Да.